Българи или чужденци? Това е най-задавания въпрос в последните няколко години, като стане въпрос за български футбол. Много от специалистите и анализаторите казват, че броят на чужденците е твърде голям, че не се дава шанс на българи. Има и обратната гледна точка. Другата страна казват, че българите нямат такава висока класа, а и за един отбор, който няма такъв сериозен бюджет, много по-евтино излиза да се вземе чужденец, отколкото да се вземе българин, който вече има натрупан опит. Направих си една бърза 11-торка за двубоя с Ботев Пловдив, който нашия любим Левски играе в края на месеца. Ако го направим с българи, би бил следния. Вратар ще бъде Светло Вуцов, като защитници тук са най-много чужденците в Левски, като започнем от Майкон, минем през Кандем, да речем. Централната двойка за този матч може да бъде от Цунами и Макун. В халфовата линия Георги Костадинов, Асен Митков, двама пред тях Илян Стефанов, по крилата Евертон Бал и Марин Петков и на върха на атаката Алекс Колев. На прима виста 7 българи, които според мен имат качеството и нивото да играят за Левски. Ако в тази 11-торка според мен добавим много сериозно качество, а не количество от чужденци, защото за мен Макун е невероятна класа. Кристиян Димитров може да бъде 8-ми, ако се завърне от контузия, но да речем в предни позиции, като десетка, като деветка и така нататък, ако се вземат качествени футболисти, може да стане един добър микс от 5, 6, 7 българи и останалото нещо да бъде от чужденци. Напишете и вашите въпроси. А и друг въпрос. Кой българин искате да видите с екипа на Левски? Чао!